Тя е дизайнер-минималист, последовател на школата на деконструктивистите. Открива своето вдъхновение при пътуванията си по света. Последните си търсения е инспирирана от символиката и традициите на изтока. Аплодисменти за Десислава Бачварова и нейното произведение. Администрация в Мюнхен, но нейното призвание е модата. Тя представя черен дънковелек, ръчно рисуван и вдъхновен от сватбата на принц Хари и Меган Маркъл. Thank you.
Стеклова, първи курс бакалавър е комбинация от оригинално дизайнерско решение в интригуваща цветова гама и флорални мотиви, които задават младежка интерпретация на летния шик. Вашите аплодисменти за Лора Лилова и нейното произведение. Първи курс магистър представя феерична рокля в светло-син цвят, вдъхновена от тайната градина на хотел Верусие в Рим. Върху предната част на декултето има ръчно пришити листенца и маниста.